Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Както сте видяли от заглавието, днес ще разгледаме новият ми апартамент, който струваше 6,5 милиона. За хората, които не са гледали предното епизодче, може да отидете горе в дясното ъгълче и да го погледнете. А преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още GTA 5 онлайн, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. Оу, и още нещо много, много важно. Тази вечер от 22.00 съм нажил в Twitch и ще играя GTA 5 Roleplay. Доста от вас пропускат тази забава и понеже в момента подготвям компилация от забавни моменти, после ще видите колко много сте изпуснали. А ето, че най-накрая стигнахме и пред казиното. Оу, то дори на входа ме пита дали искам да си вляза в апартамента или в казиното. Това е яко. Първо ще минем през казиното, защото днес не съм си въртял колелото на късмета. И искам да видя какво ще ми се падне. Ако вие нямате пари или хубави коли, всеки ден може да идвате тук и да си пробвате късмета. Това може да бъде едно невероятно начало за вас, ако спечелите големият джакпот. 50 000 долара. Еми не са кой знае колко малко, но имате шанс да спечелите кола, която струва 3 милиона. И моето приятелче монстъра, той какъвто е късметлия, взе, че я спечели. 3, 2, 1. Да завъртим и да видим какво ще ми се падне. Мале... Не! Сериозно ли? Ха-ха! Падна ми за някаква тениска за мотокрос. Защо все дрехи ми се падат? Точно два пъти съм въртнал и два пъти дрехи. Ами, видял се, че това колело не ме обича. Дайте поне да видим дали апартамента ще ме обича. Ало! Мале! Тя се опита да ме убие! С този поднос... Мали... Щях да замина за една бройка. Мале, сами може да видите на картата до мен колко е голям само. Първото нещо, което ще направи обаче, е да се преместа да живея тук. Ето така. Това значи, че трябва да се премести и автомобилите тук. Мали, това ще отнеме доста време. Така, нека видим какво имаме наляво от нас. Някакъв алкохол, който е оставен, и празна чашка. Доста яки светлини, ваза, тук огромен хол, това трябва да бъде нещо като кухня, само че без готварски уреди, окей. Насам имаме място за провеждане на срещи с масичка за алкохол и някакви други нещица. Когато повървим малко напред, имаме си домашно кино! Въй! Представете ли си ви да седите сега тук и да гледате моя клип на такова нещо? Това би било брутално. Опаля. Насам имаме маса за игра, но аз в момента нямам никакви чипове, така че няма да играя. Насам имаме туалетна. Това тук какво е? Оле-ле, мале! Не ми казвайте, че това огромното е банята! Уха! Я дайте бързо да се цопна! С костюма не ми пука! Ха-ха! Преоблякох се! Мале! Хора, този апартамент е уникален! Я погледнете само колко е яко тук! Добре, я давайте да излизам, че ще взема да скисна тук. Няма да ми се отрази добре това. Не ми казвай, че това е фризьор. Хора! Имам си домашен фризьор! What? Не мога да повярвам! Мале, когато си поискам, по всяко време мога да се подстригвам. И то напълно безплатно! Да се направи такъв... Не, благодаря. Мале, представям си още какви изненади крие този апартамент. Тук имаме аркадни игри.
И това не знам какво трябва да бъде точно, но като гледам е бар в апартамента ми. Ех, жалко, че това не е някакъв публичен дом, че да има и други хора, които да правят консумация и да печелят кинти. Но по-добре да няма никой. Не искам някой непознат да ските из дома ми. Добре, този клон го разгледахме. Нека видим какво се случва и от другата страна. Така, тук имаме телефон, от който може да си поръчваме разни неща, като чипове, самолет и други подобни глупости. Това тук е съблекалнята, където можем да се преобличаме. Защо из средния апартамент има алкохол, бе хора? Искам сокчета, аз не пия! Не мога ли да ги заменя по някакъв начин? Моля ви се! Уху, тук имаме радио, което можем да използваме. Това отново е място за релакс, като много бих искал да седне ето тук. Изглежда уникално. Имаме голям телевизор. Това е спалнята ми. Мале, колко е огромна само и изглежда брутално. А, и по телевизията дават градът. Хе-хе! Нека видим какво имаме насам. Охо! Имаме си друга баня. Еха, това е чудесно. Вана, душче, мали, тук малко легло, кърпи, две огледала, четки за зъби. Това одеколони ли трябва да са? Не знам, няма значение. Насам продължава. Имаме туалетна. И телевизор в туалетната! Ха-ха! Окей, това е супер. Направо е уникален. А имаме още. Не сме свършили. Така. Още един трешник. Насам две легла за гости. Алкохол, естествено. И това е банята за гостите. Мале, представяте ли си колко много хора само могат да влязат в този дом? Аз мога да си поканя цялото семейство тук, че и даже и роднини. Не съм ви показал още една брутална опция в този апартамент. Може да му слагате декорации. Първо, избирате си стая, да речем спа стаята, и срещу определени чипове може да слагате разни неща, като ето тези статуи, да речем. И не само това място, разполагате с цели три. Това, това и това. Та, освен в спато, може да слагате и в офиса, като имате най-различни неща, като гранати. Еха! Статуя на щастието, която струва само 600 чипа. Имате мини автомобил и някакви други нещица. О! Това изглежда като извънземно. В офиса имате цели 7 места за поставяне на неща. Мали! Въй, мини яхта! Това е безплатно! Ваза. Изпотрябвала ми е. В спеер рума, освен да поставяте картини, може да сложите и китара. В началният коридор имаме гигантски статуи, гигантско лого на GTA и какво ли още не. Цели 36 предмета. И аз спрях точно на най-грешния. Мале, ако знаете какво намерих в бара, освен тази ужасяваща картина, може да сложите и криле. Това би било много яко, да ги оставите и така, да си сложите там героя и да си направите едно селфи. Уху-ху-ху-ху. Мисля, че и това изглежда доста добре. Като цяло, стига да имате пари, може да направите този апартамент двойно по-уникален. Не сме приключили с всяките неща. Нека излезем и на терасата. Ето, че вече съм отвън. За жалост времето е лошо, но това не ми пречи да ви покажа колко уникална тераса имаме. Така, едно прекрасно местенце за отдих, като дори си имаме джакузи. Така, още едно джакузи, още едно и още едно. Терасата е просто невероятно голяма. А ето тук имаме един огромен басейн с невероятна гледка. За жалост обаче сега времето е лошо и малко-малко не се виждат сградите. Насам какво имаме? Мали! Чакайте да слезем да видим. Така, някакви хора, които дори не познавам. Огънче.
чадърче. И като цяло мисля, че това е една прекрасна райска градина. Има брутална растителност, палмички и някакви други цветенца. И всичките тези екстри са включени към апартамента. Колко яко само. Така, да видим какво още ни остана. Гаражчето. Аба аз как го казах гаражчето, очаквах нещо по-малко. Въй, представяте ли си автомобилите ми наредени тук? Аз малко не си го представям, колкото и голямо да е. Не мисля, че бих събрал всичките си автомобили тук. Но може би тези, които използвам най-често. Идеално. И като за финал, ще се качим най-отгоре. А именно, на покрива на сградата. Не, че се очертава да има кой знае колко интересно нещо, просто исках да разгледам. Ами, да. Няма абсолютно нищо. Чакайте малко! Как че няма? Имаме площадка за хеликоптер, което значи, че тук мога да викам своят частен хеликоптер. Окей, добре, че дойдох да проверя. Ами хора, това беше всичко от този невероятен апартамент. От следващия път ще започнем и мисиите, които са свързани с казиното. Надявам се цялото това нещо да ви е доста интересно. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутончето, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!